Плесницата. Луиса! Сега ли се сети да миеш колата? Има време. Къде е Хави? Тук някъде, не знам точно. За какво ти е? Добре ще е Хави да дойде с нас. Донакилес има набито око. Всичко забелязва. А едно хубаво момче, което придружава родителите си, вдъхва, знам ли, повече уважение. Да, настоявам да дойде с нас. Хубаво, но Хави няма да е доволен. Сигурно има планове. Планове ли? Аз търся възможност за бизнес. Помисли. Искам да ви питам нещо. Знаете ли легендата за Ов? Не, не я знам. Нито пък аз. Кажи ния. Легендата разказва за сътворението на света. Какво имало преди това? Нищо. Или всичко? Какво искаш да кажеш? Елементарно е. Нямало е свят, но е съществувал Бог. Разбираш ли нещо, Пи? Не. Нека ви я разкажа. И не ме прекъсвайте, че ще изпусна нишката. И така, съществувал Бог. От край време ли? Тихо! Бог е започнал да създава безброй неща. И това било израз на радостта му. Сътворил милиони интересни и различни светове, които се носили в пространството като цветни сапунени мехурчета. Звездите и планетите. Тихо, пирания, всички го разбрахме. И ето, че един ден Господ решил да си почине, да си поеме дъх, за да види какво е сътворил. И тогава заплакал. Защо? Легендата не казва. Аз знам защо е заплакал. Кажи. Бил е самотен. Много тъпо. Въпреки че легендата не го уточнява, смятам, че предположението и е доста добро. Да продължим. Господ заплакал. От очите му се отронила една сълза. Тази сълза паднала на земята и станала море. Върху соленото море, родено от тъгата му, Господ решил да положи и радостта си. Сътворил в морето един прекрасен остров, пълен със сладки плодове. И смесвайки кал и морска вода, направил един мъж и една жена. Не, не е било така. Господ първо е създал Адам, а после му взел едно ребро. Стига си, дрънкал! Не ви преразказвам Библията, а ви разказвам легендата за Ов. Ако не ви е интересно, спирам. Не му обръщай внимание, продължавай. Първите мъж и жена се обичали много силно. С течение на времето имали много потомци и образували племе. Едно голямо човешко семейство. И Господ казал: аз съм бащата на тези създания. Ще им се покажа и те ще ми се зарадват. И знаете ли какво е станало? Всеки човек, който се срещнал с Господ и виждал откритото му лице, умирал от ужас. Защо? Защото е бил прекалено голям. От една сълза е сътворил морето. Някои хора, щом усетили присъствието му, затваряли очи, за да избегнат смъртта. Защо не направил хората по-големи, за да не се боят от него? Легендата не пояснява. Аз също не мога да ви отговоря. Създали хората според мярката на света. Рибите, които се раждат в морето, не може да са по-големи от самото море. Естествено. Какво е станало после? Кажи, как се е решил проблемът? Ще ви кажа, легендата разказва, че понеже Бог искал да бъде близо до децата си, станал невидим. Скрил се, за да не ги плаши. Но нали е бил огромен? Къде се е скрил? В сърцето на всеки мъж и всяка жена. Това определено не го разбрах. Всяка легенда крие тайна. И после? Няма друго. Това е краят на историята. Когато Господ се скрил, казвал: ще говоря на онези, които искат да разговарят с мен.
Но ще говоря с всеки със собствения му глас, за да не се плаши от мен. Този миг, мъжете и жените от острова Ов почувствали, че нещо огромно и тайнствено изпълва душите им. То отговаряло на въпросите им. Какво било това? Съвестта. Съвестта ли? Това беше краят на приказката, деца. А къде се намира островът Ов? В южната част на Тихия океан. И е толкова малък, че го няма на картите. А ако е обозначен е като... Като мръсотия на муха. Точно така. И аз ли имам в душата си? Съвест ли? Да. Естествено, но имаш съвест на джудже. Стига! Виж, ето ги там. Видях ги. Хави? Баща ти те вика. Много гадно. Какво има? Трябва да дойдеш с нас. Но защо? Едни наши приятели ни чакат. Татко, моля те. Бяхме се уговорили да ходим да гледаме регатата. Я стига. Идва и ще закъснеем. Половин час обикаляме, докато го намерим. Открихме го, а гледай. Колко е невъзпитан. Нормално е, Хавиер. Дори не знае къде отиваме. А ти си превъзбуден. Превъзбуден ли? Не съм го бил информирал. Сега ще го информирам. Ще се срещнем с един важен човек. Много влиятелен. Казва се Дон Акилес Уито. Трябва да се опитаме да спечелим благоразположението на Дон Акилес Уито и на цялото му семейство. Пари са заложени тук. Преди да слезеш, се преоблечи. Ето, чиста тениска. Дон Акилес е мултимилионер. Знаеш ли какво означава това? Възможност за добър бизнес с него. А вие какво правехте с онази художничка? Попитахте нещо. Ами, само си говорехме. Това е ясно. Но за какво? Казвай, не ме нервирай. Като те питам нещо, отговаряй. За Господ. Мили Боже. Моля? За Господ? Да, за Господ. Чули го? Обсъждахме дали има Бог или няма. Такива неща. Хави, ходиш в добро училище. Там не говорите ли по този въпрос? Помня, че в часовете по религия добре обясняваха. Да, в религията всичко е ясно, но като се замислиш, нищо не разбираш. Но... Хайде, стига да сменим темата. Малко музика? Чудесно! Не мога да ти отговоря. Никога не съм обсъждала това с друг, но доста неща не разбирам. Аз също. Просто растете. Това е причината. Когато сме деца, всичко е ясно и разбираемо. Всеки наш въпрос има свой отговор. Но с течение на годините все по-трудно намираме отговорите. Може би, знам ли и аз. Умът ни служи, за да си задаваме въпроси, но не и да отговаряме. Чакайте малко. Арабите имат своя религия, евреите друга, ние трета, протестантите четвърта. Много е объркано, наистина. Ще ви дам един пример. Вие сте от различни градове, но сега сте тук, на едно и също място. Стигнали сте до тук по различни пътища. Ще добавя, че вие, или по-точно семействата ви, са карали различни марки коли,
Но всички са изпълнили целта си да ви доведат тук, където сте искали. Което означава само едно. Какво? Че има магистрали. Да, това също. Можем да използваме всички пътища. Най-важното е да пристигнем, да се придвижим. А това може да се постигне с кола или пеш по магистралата или по козия пътека. На къде се придвижваме? Към другите. Спомнете си легендата за Ов. Бог е във всички останали. В сърцето на всеки човек. Какво правиш? Ами, приближавам се малко повече към теб. Не е същото. Много си рязка. Отрязаха ли те, Панчо? Напълно съм съгласен с вас, Дон Акилес. Не ме наричай Дон Акилес. Звучи смешно. Пак ще ви го кажа. Смятам, че сте напълно прав, Дон Уито. Един небостъргач, изграден от тухли, в центъра, ще придаде прекрасен стил на целия комплекс. Ще го направи уникален. Сияйна роза. Какво казахте? Сияйна роза. Това е сорт рози, които селекционира дъщеря ми. Тя посвети розата на мен и искам да я увековеча чрез цвета на небостъргача. Това ще бъде моето сбогуване с живота. Не говорете така, господин Уито. Вие сте истински боец. Предстоят ви още битки. Имаме доста различия. Не мога да се сравнявам с вашия тъст. Но прекрасно го разбирам. Може би защото и двамата принадлежим към сорта хора self-made man. Татко не знае английски. Казвам, че ние с вас, господин Уито, сме от хората, които сами са се изградили живота. Да, но можеше да се постараем малко повече. Защото и вие не сте голям хубавец, така да се изразя. Сияйна роза. Нямам думи за сравнение, Доня Енкарнасион. Прекрасна е прекалено слаб епитет. Харесват ли ти розите, Хави? Харесват ли ти? Кажи де. Не миришат. Децата са много придирчиви. Не може всичко да е идеално. При розите понякога красотата на цвета се отразява в загубата на аромата. Предполагам, че се отекчаваш с нас. Момичетата са при басейна. Иди при тях. Мразя миризмата на хлор. Скъпа, синът ти има, как да се изразя, много чувствителен нос. Основното му сетиво явно е обонянието. Много е взискателен, да. Не харесва розите ми, защото не миришат. А дъщеря ми няма да му допадне, защото мирише на хлор. Извинете, не знаех, че и дъщеря ви е там. С ваше позволение, отивам да я помириша. Внимавай с това, дете, мила. Усетът ми показва, че е непокорен. Известно е, че момчетата са много по-трудни от момичетата. Да отидем в парника, ще ви покажа едно хищно растение. Здравейте! Здравей! Казвам се Хавиер. Може да ми викаш Хави. Аз съм Рита, това са приятелките ми. Няма ли да плуваш? Мразя хлора. Предпочитам морето. Защо? Знам, че хората пикаят в морето, но морето е много по-голямо. Говориш невъзпитано. Остави го, Рита. Той е простак. Елате, хайде. Дано не се сърдиш, беше шега. Няма проблем. Човек трябва да може да търпи.
Направо отвратително. Да, но е самата истина. Но как е възможно? Простете, случило ли се е нещо? Да, синът ви. Какво има? Той е ексхибиционист. Какво говорите? Синът ви се е съблякал гол пред момичетата. Хави! Само ако знаеш какво ми причини. Момче, разказа ми случката, но знам, че те тревожи нещо друго. Друга мисъл се върти в главицата ти. Мислиш ли, че е редно баща ми да ме удря? Слушай, Хави, не мога да ти кажа дали е редно или не. Това е проблем между теб и баща ти. И не искам да давам мнение, защото не е хубаво. Това е въпрос, който трябва да уредите помежду си. Самата плесница не е важна. Мисля, че наранените ти чувства и гневът на баща ти създават проблема. Убеден съм, че баща ти също не е горд от постъпката си. Това трябва да проумееш. Винаги ми е казвал, че съм мъж. А не бива да удряш някой мъж, ако не може да се защити. В онзи момент за баща си не си бил мъж. За него ти си бил само синът му. Едно от най-трудните неща за родителите е да приемат, че децата им растат с всеки изминал ден. Сега и двамата ще го разберат. Какво те тормози, момче? Хайде, кажи ми. Добре, но трябва да си остане между нас. Никой не бива да узнава. Още по-малко баща ми. Ще избягам от вкъщи. Повече няма да ме видят. Това е сериозно решение, приятелю. Ще го направя. Момче, поставяш ме в трудна ситуация. Не мога да го одобря. Не е необходимо. Аз вече съм решил. На къде отива този свят? Всички имат проблеми. Кажи ми, Хави, какво искаш от мен? Защо споделяш с мен, след като вече си решил? Ами, трябват ми малко пари и си помислих. Какво? Кажи. Само искам да ми дадеш малко пари назаем, за да мога да си купя билет.
После ще се хвана на работа, където и да е. Ще помагам в ресторантите. С първата си заплата ще ти върна заема. Но, Хави, не усещаш ли, че ме забъркваш в голям проблем? Аз съм отговорен за действията ти. Когато родителите потърсят помощ и стане ясно, че аз съм ти дал пари, за да избягаш, много ще се изложа, Хави. Никой никога няма да разбере. Честна дума. Независимо от това, аз ще знам. И това е най-лошото. Родителите ти ще те потърсят тук. Ще бъдат съсипани и ще се наложи да ги излъжа. А, аз не обичам да лъжа. Никога не съм го правил. Дори заради приятел? Ако някой знае, че мразя лъжата, но ме моли да излъжа, приятел ли ми е? Ще кажеш истината. Нали веднъж ни каза, че не е важно какво другите мислят за нас, а какво ние мислим за себе си? Добре. Умен си, Хави. Улови ме в собствения ми капан. Добре, зарежи, сам ще се оправя. Чакай малко, младежо. Почакай. Ела с мен. Запомни този камък. Под него има 5000 песети. Виж. Ето. Няма да ти ги дам назаем. Нито ще ти ги подаря. Може да станат твои, ако си ги спечелиш. Как? Как ли? Както се печелят честно парите. С труд. Какво да направя? Да стиснеш зъби и да потърпиш. Не разбирам. Виж сега. Оставям парите тук. Мои са и мога да ги употребя както искам. А ти знаеш къде са и можеш да ги вземеш. Но ти казвам. Трябва да ги спечелиш с труд. Готов съм на всичко. Именно. В твоето състояние най-тежкото нещо ще е да се върнеш до вечера у дома. И ще го направиш. Не. Само тази вечер. Трябва да размислиш. Да се видиш с родителите си. Ако утре не си променил мнението си, ще дойдеш. И без никакви обяснения ще вземеш парите. И точка. Но запомни едно. Ако ги вземеш преди изгръв слънце, ще извършиш кражба. Ако изпълниш молбата ми, утре ще ги вземеш, защото си си ги заслужил. Честно. Ясно ли? Не мога да се върна до вечера. Не искам. Тогава обери чанкете. Лесно е. Твоя воля. Чанкете, къде отиваш? За риба. С две въдици. Понякога ловя и с три. Може ли да дойда с теб? Защо не? Ела. Да, смей се. Смешно ти е, защото не си се изложил. А го бях предупредил, че трябва да направим добро впечатление. А той да вземе да се съблече чисто гол. В същия момент видях как върху мен се сгромолясва сияйната роза. Не знам как не го убих на място. Каква роза? Сияйната роза. Името на небостъргача, който строи в центъра. Онзи недотпояк. Акилес ли... Уито ли... Майка му стара. Погледни нещата от хубавата им страна. Ти си късметлия. Късметлия ли каза? Да. Сериозно ли? Точно така. Май не ме разбираш.
Аз живея от тухлите. Ясно ли е? Обясни ми. Представител съм на една фабрика за тухли. Ако аз сключа договор за строежа, ще спечеля 1 милион. Разбираш ли? Това е. А след изпълнението на Хави пред внучката, с Богом, сияйна роза. На това късмет ли му викаш? Това си е живо нещастие. Чуй ме, Хавиер. Късмет ли е си, защото имаш син, когото може би не заслужаваш. Точно така. Не го опоручавай. Моля? Слушай, Хавиер. Сега не можеш да го разбереш, защото само изчисляваш печалби и загуби, не оценяваш сина си. Хави е чудесно момче. Постъпил е правилно. Действал е недвусмислено и непоколебимо. Той не е лицемерен и сервилен, Хавиер. Ти виждаш интереси, той вижда само хората. Ако му се сторят фалшиви или смешни, не ги приема. И го смятам за правилно. Ако го беше грижа за твоите тухли, би бил чудовище. Да. С друга професия е лесно да се каже. Но аз живея от комисионните. И за да успея, трябва да ухажвам възможните клиенти. Благодарение на това синът ми ходи в добро училище и може да си позволи някои глезоти. Само веднъж исках да ми помогне. Както и да е. Сега ми остава само горчилката в устата. Защото аз обичам сина си Агустин. Нали знаеш? Разбира се, няма спор, Хавиер. На неговите години живеех трудно. Вече работех. Животът ме е научил на всичко. Животът – всичките си капани. Бе школата за оцеляване. Където се научих да се справям с трудностите на живота. Бих искал Хави да се учи от мен. Какво искаш да научи? Ами да приеме определен подход. Да научи някои тънкости, с които да се оправя. Тоест, да се оправя в твоя свят, си искаш да кажеш. Стига, знам твоята философия и тя не е за мен. Има само един свят, образуван от всички жители на страната и на другите страни. Това е. Хората навсякъде са еднакви. Всички сме мошенници. Да. Който е хитър, ще се оправи. Който не е, затъва. Това е положението. Защо да се залъгваме? Повикаме, за да ми го обясниш ли? Не. Ударих го. Какво? Ударил си го? Не можах да се сдържа. Като го видях да се пече най-спокойно, гол на тревата, му зашливих плесница с всичка сила. А той не реагира. Не заплака. Не се развика. Само ме погледна с злоба. Знам, че нишката между нас се скъса. Хави е такъв човек. От тогава не ми е проговорил. Знам, че като баща нямаш такива проблеми, но е възможно да изпаднеш в същата ситуация. Въпреки, че си по-добър баща от мен. Не говори глупости. Прекали с чашката. Не съм по-добър баща, Хавиер. Просто се опитвам да се държа възможно най-добре с децата си. Като всеки човек. Като теб. Да си вървим. Чакай малко, извинявай. Да седнем на друга маса. Чакам да дойде Чанкете. Чанкете ли? Да. За какво ти е? Искам да го попитам нещо. Не забелязваш ли? Хави, дъщеря ти и още няколко деца са образували групичка. Банда я наречи. Много са сплотени. Това е нормално и го намирам за добре. Само, че онова, което ме притеснява е, че групата е като един вид семейство. Дори са си намерили родители. Не ми казвай, че не си го забелязал. Да, да.
Говориш за моряка и онази художничка. Как се казваше? Хулия. Която никак не е за изхвърляне. Хубаво. Добре. Ами, продължавай. Голям поритан излезе. Стига де. Добре де, добре, по темата. Децата търсят закрила от тази ексцентрична двойка, което не е нормално. Искам да попитам моряка, защо когато децата имат някакъв проблем или искат нещо, или просто искат да се забавляват, търсят тях, вместо да се обърнат към истинските си родители. Да, прав си. И аз съм се питал същото. Хайде, деца, влизайте долу. Тази е моята. Аз искам тази. Тази е за мен. Стига де! Ох, настъпи ме! Хайде, елапи. Сложете ръцете си отзад. Хайде, всички ръце отзад. Тито ръцете на гърба или ще ти ги вържем. Така, всички сме готови, нали? Когато преброя до три, всеки напада своята ябълка. Едно. Здрасти, Хави! Здравейте! Окачи една ябълка за Хави! Още имаш време. Ще играеш ли? Предпочитам да гледам. Къде беше, приятел? Ходих за риба с чанкете. Хайде, деца, да започваме играта. Хайде. Готови? Броя до три. Едно, две, три. Нападайте! Хайде! Ей, не пипай с ръка. Давайте. Хайде. Така е трудно. Без номера, деца. Без номера, нито една хапка. Да видим, Тито. Давай, Тито, давай. Панчо успя. И аз знам този номер с рамото. Давайте. Ей, пи! Какво правиш? Добър ден. Здравей, Фраско. Е, какво ще кажеш? Запази ми няколко, останалите ги вземи. Тези мъже те търсят. Чакат те от доста време. Добър ден, Чанкете. Добър ден. Аз съм бащата на Хави. Да, знам. Между другото, синът ви. Да, кажете. Той е чудесен младеж. Не знаете какъв номер ми погоди. Ако и вас някакви надути госпожички ви бяха хвърлили в басейна, как щяхте да реагирате? Виждаш ли? Той знае. Хави му е разказал. От него сте го научили, нали? Ходихме за риба заедно. А двама приятели в една лодка винаги си разказват по нещичко, докато ловят риба. Не обичате ли риболова? Аз ли? Предполагам, че не. Не съм опитвал. Помолете Хави да ви научи как се прави. Синът ми да ме научи ли? Мислите ли, че синът ви няма какво ново да ви научи за живота? Е, довиждане. Простете, но бързо. Довиждане. Довиждане. Ето отговора на твоя въпрос. Елементарно е. Иди за риба. Сега аз съм наред. Да видим дали ще познаете. Какво винаги стои в джоба, дори ако джобът е скъсан? Кажи ти. Предположете. Хайде, умници! Нищо не знаете. Дупката, глупаци! Вярно! Сега си ти, бе. А ако позная? Печелиш бомбон, сладур. И така. Да или не? Може ли човек да се ожени за тъщата на жената на брат си? Кажете. Хайде, де. Хайде, умници. Тъщата на жената на... Тихо, Хулия. Нека умниците да отговорят. Да или не? Никой ли не знае? Аз не. Отговорът е не, защото тъщата на жената на брат му е собствената му майка.
Много е объркано, но е вярно. Ние печелим глупчовци. 5-1. Играта на гатанки е глезотия за момиченца. Хайде да си задаваме въпроси от географията. Стига де, пиранья. Баща му е подарил енциклопедия. С педали ли? Хайде, деца, стана късно. Всяко бухалче в гнездото си. Хайде да останем още малко. Ние не казахме нашата гатанка. И утре е ден. В 9 имам среща, трябва да се преоблека. Среща ли? Да. С кого? А, тайна. Бизнес среща, може би. Или среща с интересен човек. Възможно е. Това е моя работа. Няма да ви кажа. Чао, зверчета. До утре. И ние си тръгваме, нали, Беа? Да вечеряме и после сме на кино. Дават филма, който даваха вчера. И аз ще дойда. Не съм го гледал. А ти? Не, няма да ходя. Нямам пари, а не искам да моля нашите. Аз имам. Ако искаш, ще ти купя билет. Не, няма да изтърпя някаква музикална боза. Покани мен. Добре. Но нали го беше гледал? Какво от това? Щом всички ще ходите, няма да се цепя от групата. Добре, ще се видим в киното. До скоро, чао. И аз ще тръгвам. Вие оставате ли? Аз не, а ти? Ще помоля Хулия за една цигара. Искам да изпуша една преди да се прибера. Ами, чао. Добре, чао. Хави. Здрасти. Искаш ли нещо? Не. Всъщност, искам да изпуша една от твоите цигари. От леките. Хави, знаеш, че съм против вие да пушите. За последен път. Да, бе. Никога повече няма да те моля за цигари. Какво искаше да кажеш с това никога повече? Звучи странно, обясни ми. Няма нищо. Какво има? Ако не искаш, не говори, но не ми казвай, че няма нищо, защото личи, че си притеснен. Няма нищо. До утре. До утре. Или с Богом. Чакай, Хави. Спомни си легендата за Ов. Какво по-точно? Това, че Господ живее в сърцето на всички хора. Thank you.
Минава 3 часа. Синът ти още не се е прибрал. Нашият син, Хавиер. Вратата е отворена. Да се прибере, когато иска. Няма да се тормозя. Защо пиеш? Ще ти стане лошо. Защо се наливам ли? Глупав въпрос. Ти си взел успокоителните, нали? Алкохолът е моето хапче. Разбрали? Имам страшно главоболие, Хавиер. А мен ме боли душата. Но търпя. Чувствам, че Хави няма да се върне. Сигурна съм. Когато го удари... Пак ли с тази тема? Може да не си дойде днес. Нито утре. Нито в други ден. Но когато го подгони гладът и се умори, ще се върне. Ще видиш. Не знаеш какво говориш. Остави ме на мира. Няма да ходя да го издирвам. Нито ще викам полиция. Не познаваш сина си. Хавиер, той е същият като теб. Ако беше така, щяхме да си спестим проблемите. Горд е като теб. Ако си тръгне, няма да се върне. Познавам Хави. Познавам го много по-добре от теб. Когато беше малък, винаги беше до мен. Докато ти... Докато аз какво? Кажи де. Не съм бил до него, нали? Защо ли? Защото все не достигат пари. Защото трябва да работя. Пари. До гуша ми дойде от тази дума. Като че ли са нещо свещено. Парите оправдават всичко. Всичко. Престанали сме да живеем. Не живеем ли? Нима не живеете добре, ти и синът ти. По цял ден превивам гръб. Нямам работно време. Блъскам по 24 часа на ден. Работя и докато спя. И защо? За да може семейството ми да има всичко, което поиска. Ето защо. Знаеш ли какво ще ти кажа? Може би аз и Хави нямаме нужда от някои неща. Искаме малко повече обич и топлота. Най-вече Хави. Сърцето му има доброта, знам го. Това никога няма да се промени. И ще го превърне в добър човек. Ще забрави глупавите ми думи и съветите, които се дават на единствения син. Но все още не е открил качествата, наследени от теб. Твоята вяра в живота, борбения ти дух. С една дума, всичките ти положителни черти. Сега не е подходящо да ти правя комплименти. Но смятам, че рискуваме Хави никога да не те опознае, защото не му обръщаш внимание. Ако Хави се върне, искам да кажа, като се върне, не знам как да му обясня тези неща. Достатъчно ще е да бъдеш с него. Тези неща не се предават с думи. Трябва да бъдеш близо, много близо до него. Искам да знаеш.
че много обичам сина си. Много. Понякога изпитвам желание да го прегърна, да го помилвам, но се сдържам, защото не искам да го разглезя, да го разваля. Но бъди сигурна в едно. Ако Хави е в опасност, ще дам живота си за него. Ще го направя с радост. Ще бъда щастлив. Наистина щастлив, че се е спасил. Мисля, че няма какво повече да се желая от един баща. Чанкете! Влез, отворено е. Здравей, Чанкете! А, ти ли си? Здравей, Хави. Мириши ли ти на прегоряла мас? Опекох си пръстите. Парите ти. Благодаря. Няма защо. На твоите услуги. Искаш ли кафе? Не. Чанкете, аз... Да, какво има? Искам една услуга. Добре, стига да не ми искаш пари, момче. Ще ти обясня нещо. Ако ми беше взел 5000 дарки, щях да бъда разурен. Ще ми дадеш ли една въдица? Въдица ли? Разбира се, избери си. Естествено, най-добрата. Хич не си глупав. Всъщност, баща ми иска да го науча да лови риба. Един негов познат ще ни даде моторницата си за цял ден. Чакаме на пристанището. Дали ще се научи за един ден? Не е хващал въдица. Защо да не се научи? Трябва му само добър учител. Но да става каквото е писано. Какво има? Начинаещите, нали разбираш, винаги са малко непохватни. Кажи му да пази въдицата, защото е много добра. Бъди спокоен, ще му кажа да се учи с моята. С твоята ще лови аз. Такава е, че става. Чанкете, баща ми каза, че си феноменален. И аз мисля същото. Слушай, приятел, доставим нещата каквито са. Приятелите нямат нужда от много обяснения. Това е най-хубавото. Не мислиш ли? Защо не дойдеш с нас днес? С вас ли? Днес? Изключено. Съжалявам, но имам много работа. Някой път ще излезем тримата. Обещаваш ли? Да. И наслука, Хави. Наслука. Довиждане. Чао, Чанкете.
Вижте, това е Хави, тръгва с баща си. Къде отиват с тази моторница? За риба, носят въдици. Дано да се сетят да потърсят остров Ов. Мисля, че Хави най-добре е осмислил легендата. За съвестта ли? За Бога в сърцата? Кой знае. Може би прилага знанията си с баща си.